Кандидатът за министър-председател на Има такъв народ Антоанета Стефанова върна мандата на президента Румен Радев веднага след като държавния глава го връчи. Ние от партия Има такъв народ ясно заявихме, че няма да влезем в никакви коалиции с партията и спазваме своето обещание. За нас не е нормално създаването на безпринципни коалиции. Затова, господин президент, ние от Има такъв народ връщаме мандата за съставяне на правителство. След като прие папката с върнатия мандат, президентът Румен Радев подчерта, че на всеки мандат се гледа с особена надежда, тъй като в подобна политическа криза България се нуждае от редовно и ефективно правителство. Обществото ни от години очаква парламентът да вземе конкретни решения за изсветляване на изборния процес. Не по-малко значима е и устойчивостта в социалната и икономическа политика в условия на криза. И в тази връзка са особено важни някои решения на българския парламент. И те трябва да бъдат взети независимо от процедурата по съставяне и излъчване на изпълнителна власт. След като от ГЕРБ СДС не предложиха своя проект кабинет за гласуване в парламента, а от Има такъв народ върнаха мандата, сега президента трябва да реши на коя от останалите 4 формации в Народното събрание да даде последна възможност да сформира правителство. Ако и третият опит в 45-я парламент се провали, Радев ще трябва да назначи служебно правителство, да разпусне Народното събрание и да насрочи нови избори.